Здравейте! Знаете ли, че консултацията при избор на рамка не се свежда само до намиране на рамка, която да се хареса визуално? Специалистите в Оптики Леонардо ще ви препоръчат рамка, която отговаря на личността, нуждите и стила ви. Основните видове рамки са цяла рамка, полурамка и глазанти или тъй наречените очила без рамки. Цялата рамка е изключително здрава и стабилна. Подходяща е за всякакъв вид диоптрични стъкла, включително и за по-големи диоптри и стъкла с по-голяма дебелина. Рамка тип корда или полурамка е съчетание от лекота и баланс и дискретна визия. Третия тип рамка са глазанти или така наречените очила без рамка. Тези рамки са елегантни и незабележими. Подходящи са за хора, които не искат да акцентират с очилата си. Според материала, от който са изработени, има такива, които придават елегантност и други, които изобщо не се усещат и са изработени от леки и устойчиви материали, като титан, например. Тези рамки не са най-подходящия вариант за високи корекции. Специалистите в Оптики Леонардо преминават през ежемесечни обучения. Научават много за елементите на рамката, материалите и цветовия анализ. Например, знаете ли как да определите кой е вашия подтон на кожата, топъл или студен? Може да направим тест с очила. Ако сребристите очила ви стоят по-добре, най-вероятно имате хладен подтон на кожата. Ако златистите очила озаряват лицето, както е на снимката, вие имате топъл подтон на кожата и най-добре ви стоят аксесуари в златисто. Избора на правилни очила не само е важен за ежедневния ви комфорт, но може да повиши даже самочувствието и цялостната удовлетвореност от постигане на нова желана визия. Ако искате най-добрия избор и консултация, заповядайте в Оптики Леонардо и на leonardo.bg. Очакваме ви!